Глава първа. Смърт и отпътуване. Случай първи. Пациент. О, Боже мой! Аз всъщност не съм мъртъв, нали? Искам да кажа, тялото ми е мъртво. Мога да го видя под себе си, но аз се нося из въздуха. Мога да погледна надолу и да видя тялото си, което лежи изпънато на болничното легло. Всички около мен мислят, че съм мъртъв, но аз не съм. Искам да извикам: ей, аз всъщност не съм мъртъв. Това е толкова невероятно. Сестрите издърпват чаршаф върху главата ми. Хора, които познавам, плачат. Предполага се, че съм мъртъв, но аз съм все още жив. Странно е, защото тялото ми е абсолютно мъртво, докато аз обикалям над него, жив съм. Това са думите, изречени от мъж под дълбока хипноза, които разкриват акта на смъртта. Думите му са изречени на кратки, възбудени изблици и са пълни с благоговение, докато той вижда и чувства какво е да си дух. Току-що отделил се от своето физическо тяло. Този мъж е мой пациент и аз току-що съм му помогнал да пресъздаде сцената на смъртта си от предишен живот, докато той се е излегнал в удобен шезлонг. Малко преди това, като следваше моите инструкции по време на въвеждането му в транс, този пациент се възвърна назад във времето, съживявайки спомени от детството си, докато заедно се опитвахме да достигнем до етапа, когато е бил в утробата на майка си. Неговите подсъзнателни възприятия постепенно се сляха. След това го подготвих за скок обратно в мъглявините на времето, чрез визуално използване на предпазно екраниране. Когато завършихме тази важна крачка от душевното проникване, аз преведох моя пациент през един въображаем тунел на времето към неговия последен живот на Земята. Това е бил кратък живот, защото той е починал внезапно от грипна епидемия през 1918 година. След като първоначалният шок от това да се види как умира и да усети как душата му излита от тялото му постепенно попремина, пациентът ми вече се чувстваше по-подготвен за визуалните образи в ума му. Той като малка част от съзнателната критична страна на неговия разум продължава да функционира. Той осъзнава, че пресъздава едно предишно съществуване. Това отне малко повече от обичайното време, тъй като този пациент е по-млада душа и не е свикнал с циклите на раждане, смърт и прераждане, за разлика от много други мои пациенти. И въпреки това, само за няколко секунди той свиква и започва да отговаря по-уверено на моите въпроси. Бързо издигам подсъзнателното хипнотично ниво на този пациент до положение на свръхсъзнание. Сега той е готов да говори за духовния свят и аз го питам какво му се случва. Пациент. Издигам се все по-високо. Продължавам да се нося из въздуха. Поглеждам назад към тялото си. Все едно, че гледам филм. Само дето аз участвам в него. Лекарят утешава жена ми и дъщеря ми. Жена ми хлипа. Пациентът се върти в стола, притеснен. Опитвам се да проникна в ума й, да й кажа, че с мен всичко е наред. Тя е толкова завладяна от скръбта, че не мога да я достигна. Искам тя да узнае, че вече не страдам. Свободен съм. Свободен съм от тялото си. То повече не ми трябва. И аз ще я чакам. Искам тя да знае, че... Но тя не ме слуша. О, започвам да се отдалечавам. И така, насочван от поредица от команди, моят пациент започва процеса на навлизане навътре в духовния свят. Това е път, който много други са изминали в сигурността на моя офис. С засилване на спомените, състояние на свръхсъзнание, пациентите под хипноза
обикновено стават все по-свързани с духовния коридор. С напредване на сеанса, картините от ума на пациента по-лесно се обличат в думи. Кратките описателни фрази преминават в детайли и обяснения за това какво е усещането при навлизане в духовния свят. Разполагаме с огромна по обем документация, включваща наблюдения на медицинския персонал, която описва извън телесните преживявания на хора, които са били жестоко наранени при катастрофа и са били близо до смъртта. Тези хора са били смятани за клинично мъртви преди усилията на лекарите да ги върнат обратно от другата страна. Душите могат спокойно да напуснат и да се връщат в своите тела гостоприемници. По-специално, при живото застрасяващи ситуации, когато тялото умира. Хората разказват как кръжат над своите тела, особено в болници, как наблюдават лекарите да извършват живото спасяващи процедури върху тях. След време, след като се върнат към живот, тези спомени изплетняват. В началните етапи от регресията, в резултат на хипнозата, описанията на пациентите, които мислено преминават през своите минали смърти, не противоречат на разказаните на хора, които действително са били мъртви за няколко минути в настоящия живот. Разликата между тези две групи хора се състои в това, че пациентите под хипноза не си спомнят преживяванията си, свързани с временна смърт. Хората в състояние на дълбок транс са в състояние да опишат какъв е живота след окончателната физическа смърт. Какви са приликите в припомнянето на живото след смъртта между хора, разказващи за своите извънтелесни преживявания в резултат на временна физическа травма, и пациент под хипноза, който си спомня за своя смърт в предишен живот. И в двата случая хората разказват как кръжат по странен начин около своите тела, как се опитват да докоснат твърдите предмети, които се дематериализират пред очите им. И в двата случая те споделят, че не успяват в опитите си да разговарят с живите, които не им отговарят. И в двете състояния те имат чувството, че се отдалечават от мястото, където са умрели, и че по-скоро се отпускат и изпитват любопитство, а не страх. Всички тези хора разказват, че около тях се долавяло едно еуфорично чувство за свобода и просветление. Някои от моите пациенти виждат изкряща белота, която изцяло ги обръща в момента на смъртта, докато други отбелязват, че светлината е отдалечена от тъмното пространство, през което се движат. Това явление често се окачествява като ефекта на тунела и е станало широко известно сред обществото. Вторият ми случай ще ни отведе още по-нататък в преживяванията, свързани с смъртта. Тук пациентът е около 60 годишен мъж, който ми описва събитията около неговата смърт като млада жена на име Сали, която е била убита от индианци от племето Киова по време на атака срещу Дилижанс през 1866 година. Въпреки че този и предишният случай се отнасят до преживявания, свързани с смъртта от техните най-скорошни предишни прераждания, конкретната историческа дата на смъртта няма никакво специално значение, тъй като действието се е развило наскоро. Не откривам никакви значителни разлики между древността и съвременното, що се отнася до картинното припомняне на духовния свят или качеството на научените уроци. Трябва да отбележа също така, че обикновеният пациент в транс притежава необичайна способност да насочва всичките си усилия към дати и географски местоположения от множество предишни животи. Това важи дори и за по-ранните периоди от човешката цивилизация, когато националните граници и наименования на места са били различни от днешните. Споменатите за предишни имена, дати и местоположения може понякога да се връщат по-трудно, но описанията за завръщането в духовния свят и за живота в този свят винаги са ярки. Действието в случай 2 започва в американските южни равнини, непосредствено след като една стрела е улучила Сали. Във втората във врата от близко разстояние.
Винаги внимавам при сцените за смърт, включващи насилствена травма в минали прераждания, тъй като подсъзнателният разум често продължава да съхранява тези преживявания. В този случай пациентът дойде при мен, защото през целия си живот беше изпитвал слаба болка в гърлото. Обикновено такива случаи се нуждаят от освобождаваща терапия и препрограмиране. При припомнянето на целия минал живот аз използвам времето около смъртта за спокойно преосмислене и поставям пациента в ролята на наблюдател, за да смекча болката и емоциите. Случай 2. Доктор Нютън. Голяма болка ли ти причинява стрелата? Пациент. Да, острието е разкъсало гърлото ми. Умирам. Пациентът започва да шепне, като държи с ръце гърлото си. Задушавам се. Тече кръв. Уил. Съпругът. Уил ме държи. Болката. Ужасна. Сега излизам. Вече свърши. Забележка. Когато телата изпитват силна болка, душите често напускат своите човешки гостоприемници моменти преди действителната смърт. Кой може да ги обвини? Въпреки това, те остават близо до умиращото тяло. След техники за успокояване, аз издигам този пациент от подсъзнателно на свръхсъзнателно ниво за прехода към духовните спомени. Доктор Нютън. Добре, Сали. Прие, че си била убита от тези индианци. Ще ми опишеш ли, моля те, какво точно чувстваше по време на смъртта? Пациент. Прилича на сила някаква, която ме издърпва от тялото ми. Доктор Нютън. Издърпвате? Откъде? Пациент. Измъкваме през върха на главата ми. Доктор Нютън. И какво издърпва? Пациент. Ами, мен? Доктор Нютън. Опиши ми какво означава мен. Как изглежда това нещо, което си ти и което излиза от главата на твоето тяло? Пациент. Кратка пауза. Като мъничко кръгче светлина излъчва лъчи. Доктор Нютън. Как излъчваш светлина? Пациент. От моята енергия. Изглеждам някакси прозрачно бяла. Душата ми... Доктор Нютън. А тази светлина, енергия, същата ли остава след като напуснеш тялото си? Пациент. Пауза. Сякаш пораствам малко, докато обикалям. Доктор Нютън. Ако светлината се засилва, тогава как изглеждаш сега? Пациент. Дребничка, тъничка, вися. Доктор Нютън. На какво всъщност ти прилича процесът на излизане от тялото ти? Пациент. Ами, все едно, че си сменям кожата. Като белене на банан. Просто губя тялото си с един замах. Доктор Нютън. Чувството неприятно ли е? Пациент. О, не. Прекрасно е да се чувстваш толкова свободен, без повече болка, но аз съм объркана. Не очаквах, че ще умра. В гласа на пациентката ми се промъква тъга и аз искам от него да остане за още една минута съсредоточен върху своята душа, вместо върху това, което се случва на земята с неговото тяло. Доктор Нютън. Разбирам, Сали. В момента се чувстваш малко променена като душа. Това е нормално в твоята ситуация поради всичко, през което току-що си преминала. Чуй ме и отговори на въпросите ми. Каза, че се носиш из въздуха. Можеш ли веднага след смъртта да се движиш свободно наоколо? Пациент. Странно е. Все едно,
че съм увиснала във въздуха, който не е точно въздух. Няма никакви ограничения, нито гравитация. Аз съм безтегловна. Доктор Нютън, искаш да кажеш, че все едно си във вакуум? Пациент. Да, около мен няма нищо плътно. Няма препятствия, в които да се блъскаш. Аз се нося. Доктор Нютън, можеш ли да контролираш движенията си? Къде отиваш? Пациент. Да, мога до известна степен, но нещо ме дърпа към изкрящата белота. Толкова е светло. Доктор Нютън, навсякъде ли яркостта на белотата е еднаква? Пациент. По-ярка е. Надалеч от мен, малко по-тъмно бяло, сиво. По посока на тялото ми започва да плаче. О, бедното ми тяло! Още не съм готова да го напусна. Пациентът се дърпа назад в стола си, като че ли се съпротивлява на нещо. Доктор Нютън, всичко е наред, Сали? Аз съм с теб. Искам да се отпуснеш и да ми кажеш дали силата, която те измъкна от главата ти в момента на смъртта, продължава да те дърпа и дали можеш да я спреш. Пациент. Пауза. Когато се освободих от тялото си, дърпането намаля. Сега чувствам побутване. Отдалечават ме от тялото ми. Още не искам да тръгвам, но нещо иска да тръгвам скоро. Доктор Нютън, разбирам, Сали, но предполагам, че научаваш, че можеш да упражняваш някакъв контрол. Как ще опишеш това нещо, което те дърпа? Пациент. Един вид магнетична сила, но искам да остана още малко. Доктор Нютън, може ли душата ти да се съпротивлява на това чувство за дърпане толкова дълго, колкото ти искаш? Пациент. Настъпва дълга пауза, докато пациентът изглежда провежда вътрешен диалог със себе си в своя предишен живот като Сали. Да, мога, ако наистина искам да остана. Пациентът започва да плаче. О, това, което онези диваци са направили на тялото ми е ужасно. По цялата ми красива синя рокля има кръв. Мъжът ми Уил се опитва да ме придържа и заедно с приятелите ни продължава да се бие срещу киловатите. Забележка. Подсилвам представите за предпазен щит около този пациент, което е толкова важно, колкото и успокоителните процедури. Душата на Сали продължава да кръжи над тялото й, докато аз придвижвам сцената напред във времето, когато индианците са прогонени от стрелците от Дилижанга. Доктор Нютън. Сали, какво прави мъжът ти веднага след атаката? Пациент. О, хубаво. Той не е наранен, но стъга. Държи тялото ми. Плаче над мен. Нищо не може да направи за мен. Но като че ли още не го осъзнава. Аз съм студена, но ръцете му са обхванали лицето му. Целуваме. Доктор Нютън. А ти какво правиш в този момент? Пациент. Аз съм над главата на Уил. Опитвам се да го утеша. Искам той да почувства, че любовта ми всъщност не си е отишла. Искам да узнае, че не ме е загубил завинаги и че ще го види отново. Доктор Нютън. Посланията ти достигат ли до него? Пациент. Изпитва толкова голяма скръб, но долавя моята същност. Знам го. Приятелите ни са около него и те окончателно ни разделят. Искат да проправят колите и отново да потеглят. Доктор Нютън. Какво става сега с душата ти? Пациент. Продължавам да се съпротивлявам на усещането за дърпане. Искам да остана. Доктор Нютън. На какво се дължи това? Пациент. Ами, знам, че съм мъртва, но още не съм готова да напусна Уил и искам да видя как ме погребват. Доктор Нютън. Виждаш ли? Или долавяш ли някакво друго духовно същество около себе си в този момент?
Пациент. Пауза. Те са близо. Скоро ще ги видя. Чувствам тяхната любов, както искам и Уил да почувства моята. Те ме чакат, докато стана готова. Доктор Нютън. С напредване на времето успяваш ли да успокоиш Уил? Пациент. Опитвам се да проникна в ума му. Доктор Нютън. Успяваш ли? Пациент. Пауза. Мисля, че малко. Той ме чувства, осъзнава любовта. Доктор Нютън. Добре са ли? Сега отново ще се придвижим относително по-напред във времето. Виждаш ли приятелите ти от дилижанса? Да поставят тялото ти в някакъв гроб. Пациент. Гласът му е по-уверен. Да, те ме погребваха. Време е да тръгвам. Вече идват за мен. Навлизам в по-ярка светлина. Обратно на това, в което много хора вярват, душите често проявяват слаб интерес към онова, което става с техните тела след настъпването на физическата смърт. Това не е безчувствено спрямо интимните ситуации към хората, които оставят след себе си на земята, а потвърждение от страната на тези души на безвъзвратната на смъртта. Те имат желание бързо да поемат своя път към красотата на духовния свят. Много души обаче искат да кръжат около мястото, където са умрели, обикновено в продължение на няколко дни след техните погребения. Както изглежда, за душите времето се движи с по-голяма скорост и дните на земята за тях може да траят само няколко минути. Има различни мотивации за лутащата се душа. Например, някой, който е бил заклан или убит неочаквано при нещастен случай, често не иска да си отиде веднага. Смятам, че тези души често са объркани или ядосани. Кръжащата душа е много характерно явление за смъртни случаи с млади хора. За обикновената душа все още представлява шок рязкото откъсване от човешкото тяло, дори след дълго боледуване. И това също може да породи желание у душата да отпътува в момента на смъртта. За душата има и нещо символично в обичайния 3 до 5 дневен период на подготовка на погребението. Душите всъщност не изпитват нездраво любопитство да видят как ги погребват, защото емоциите в духовния свят не са същите като тези, които ние притежаваме тук. И все пак смятам, че духовните същества са благодарни за почитта, отдавана в памет на техния живот. Както видяхме в последния случай, има една основна причина, поради която много духове не желаят веднага да напуснат мястото на своята физическа смърт. Това се дължи на нежеланието да намерят връзка с ума на любимите си хора, за да ги утешат преди да навлязат навътре в духовния свят. Току-що умрелите не са опустошени от своята смърт, защото знаят, че отново ще видят онези, които остават на земята в духовния свят, а вероятно и по-късно в други животи. От друга страна, опечалените на погребение в повечето случаи чувстват, че са загубили завинаги любим човек. По време на хипнозата, моите пациенти действително си спомнят с неудовлетворение, че не са успели ефективно да използват енергията си, за да докоснат разума на дадено човешко същество, което е невъзприемчиво поради шока и скръбта. Емоционалната травма на живите може да завладее техния вътрешен разум до такава степен, че умствените им способности да общуват с душите да бъдат потиснати. Когато новоотделилата се душа намери начин да утеши живия, дори за малко, обикновено тя чувства удовлетворение и след това иска бързо да се отдалечи от земното астрално ниво. Разполагам с типичен пример за духовно утешение от собствения си живот. Майка ми умря внезапно от сърдечен удар. По време на опелното сестра ми и аз бяхме потънали в такава тъга, че докато траеше церемонията, умовете ни се бяха вцепенили. Няколко часа по-късно ние се върнахме заедно с съпрузите си в празната къща на майка ми и решихме да починем. Нещо, от което се нуждаехме. Приблизително по същото време, сестра ми и аз трябваше да сме достигнали до рецептивното алфа състояние. Появявайки се в две различни стаи,
Майка ми проникна в нашия подсъзнателен ум като фантастичен повей от белота над главите ни. Тя протегна ръка и се усмихна, като показа по този начин, че приема смъртта и сегашното си благосъстояние. След това отплува. Този акт, който продължи само няколко секунди, беше един вид спогуване, изпълнено със мисъл, и той ни позволи и на двамата да се отпуснем в нормален сън в делта нивото. Ние сме в състояние да усещаме успокояващото присъствие на душите на загубените обичани хора, особено по време или веднага след погребенията. За да може духовното общуване да преодолее шока от скръбта, е необходимо да се опитате да отпуснете и прочистите своя ум, поне за кратко време. В тези моменти нашата възприемчивост към паранормални преживявания е по-отворена да приема положителни съобщения за любов, прошка, надежда, окуражаване и успокоението, че вашият любим човек е на добро място. Когато една вдовица с малки деца ми казва: част от моя съпруг идва при мен в трудни моменти, аз си вярвам. Пациентите ми разказват, че като души те могат да помогнат на хората на земята да свържат своя вътрешен разум с самия духовен свят. Както вярно са казали, хората не си отиват наистина, докато аз си спомням останалите на земята. В следващите глави ще видите как специфичният спомен е отражение на нашата способна собствена душа, а колективните спомени са атомите чиста енергия за всички души. Смъртта не прекъсва нашата връзка с безсмъртните души на онези, които обичаме, просто защото са загубили физическата самоличност на тленното тяло. Въпреки многото си дейности, тези отделили се души все още не могат да достигнат, когато ги повикаме. Понякога някой разтревожен дух не желае да напусне земята след физическата смърт. Това се дължи на някакъв неразрешен проблем, който е имал силно въздействие върху неговото съзнание. В тези необичайни случаи може да се получи помощ от по-висши наблюдаващи същества, които могат да помогнат в процеса на приспособяване от другата страна. Ние също разполагаме за средствата да помогнем на разтревожените духове да напуснат земята. Ще говоря по-подробно за обезпокоените души в глава 4. Но загадката на духовете, описани в книгите и филмите, до голяма степен е разболена. Как да се подготвим най-добре за собствената си смърт? Нашият живот може да бъде кратък или дълъг, може да сме здрави или болни, но идва време, когато всеки от нас трябва да се срещне с смъртта по начин, подходящ за нас. Ако сме прекарали продължителна болест, водеща до смърт, ще имаме съответно време да подготвим ума си. След като първоначалният шок, отричане и депресия са отминали, когато внезапно се изправим пред смъртта, умът бързо преминава през този вид прогресия. С приближаването на края на нашия физически живот, всеки от нас придобива способността да се слее със своето по-висше аз. Поради духовното осъзнаване, умирането е най-лекият период на нашия живот, когато можем да почувстваме, че нашата душа е свързана с вечността на времето. Въпреки че има много умиращи хора, които намират приемането за по-трудно от примирението, хората, които се грижат за умиращите и работят около тях, казват, че малко преди края повечето хора са спокойни и откъснати от заобикалящата ги обстановка. Вярвам, че умиращите получават достъп до някакво върховно познание за вечното съзнание и това често прилича по техните лица. Много от тези хора осъзнават, че нещо всемирно ги очаква там, отвъд, и че то е добро. Умиращите претърпяват метаморфозата на отделянето на техните души от приетото тяло. Хората възприемат смъртта като загуба на нашата жизнена сила, а всъщност истината е точно обратната. При смърт ние губим нашето тяло, но нашата вечна жизнена енергия се обединява с силата на божествената свръхдуша. Смъртта не е мрак, а светлина. След като си припомнят преживяванията около предишни смърти, пациентите ми казват, че изпитват такова чувство на приоткрита свобода от техните земни тела,
че са нетърпеливи да започнат своето духовно пътешествие към едно място на мир и интимност. От следващите случаи ще намерим и научим какъв е според тях животът в задгробния свят.